Падаща звезда е първия ми късометражен филм. И исках да е нещо истинско, нещо близо до обикновения човек. Докато бях студент, правех много екшени, ужаси, всякакви такива измишльотини, така да го нарека. Просто исках за първия си професионален филм да е нещо истинско. Съдбата, така да кажем, ме срещна с Ясен Геннадиев, друг изключителен млад режисьор, който пък беше много ентусиазиран в това да ми помогне да създадем този сценарий. Общо взето аз му дадох идеята, какво искам да бъде, каква да е тематиката, референтни филми, които са ме впечатлили на подобна тематика. И той написа първия драфт на сценария, след което имаме 12 варианта на този сценарий, които преработвахме заедно в продължение на близо година, може би. Темата е за майченството като цяло и докъде би стигнала една майка, за да защити децата си. Като цяло исках да покажа взаимоотношенията с моята майка. Нали, историята е изцяло измислена, но всички герои в нея са базирани на моето семейство и главният герой във филма, момчето, всъщност съм аз като поведение и като обноски и така нататък, докато съм бил на неговата възраст. И знаете, че всеки тинейджър се смята за безсмъртен, особено възрастта между 16 и 18 години. Аз не съм изключение, бях страшно диване. И до някъде този филм беше извинение към моята майка за всички глупости, които съм правил. И затова исках да покажа нея чрез героинята на Стефка Енарова и мен чрез героя на Стефан Попов. Всеки млад режисьор тръгва да изгражда името си като режисьор с късометражните филми, за да може да изгради доверието към публиката, към селекционерите на фестивалите, към филмовата критика за първия си пълнометражен филм. Така че късометражното кино е неизменна част от кариерата на всеки един режисьор. Всеки започва първо с един, два, три късометражни филма, за да може да изгради пътеката, която да му отвори вратите към голямото кино. Знаете ли, киното в последни, може би, 10 години е много по-достъпно благодарение и на интернет, и на множеството фестивали, защото фестивалите са хиляди. Има много фестивали, които са изцяло концентрирани върху късометражното кино. Създаваха се много платформи, благодарение на които публиката има възможност да гледа късометражни филми, тъй като те не са редовно програмирани от киносалоните, и платформи като Контрапункт и други позволяват на публиката да се докосне до късометражното кино. Всеки автор, който се опитва да прави качествено кино, се опитва чрез това кино да възпитава публиката. Било то в морални ценности или нещо друго, но в крайна сметка ние не сме възпитатели. Ние сме творци и всеки един от нас се опитва да направи хубав филм. Друг е въпросът, че всеки един зрител може да се разпознае в някой филм, в някой от героите, някой от ситуациите. Но нашата цел никога не е била ние категорично да се опитваме да възпитаваме когото и да е. Ние просто се опитваме да правим кино. Надяваме се това кино да е добро. Оттам нататък
има една тенденция, която тръгва по отношение на киното, и то благодарение на фестивали и критици, които изграждат една вълна от дадени теми, чрез които публиката се възпитава кой както намери за добре. Преди няколко години актуални бяха по големите фестивали темите за хомосексуализма. В последните 2-3 години са актуални теми с бежанци. Непрекъснато има вълни, които се движат в филмовата общност, и тези вълни до някъде възпитават. Но това никога не е било целенасочено от страна на авторите, а може би политика изградена от разпространители, от фестивали и така нататък. За съжаление, както казах, късометражните филми не са много, много програмирани. Най-скорошната прожекция, която ни предстои, е в Пловдив, в рамките на един фестивал за независимо кино нов, след което в Балчик на фестивала In the Palace, където филма ще има прожекция в рамките на инициативата на Европейската филмова академия EFA Short Matters, тъй като филма беше номиниран за европейските филмови награди през 2016-та. И като такъв той влиза в една програма, която се разпространява по много големи фестивали в цяла Европа, като Дрезден, Оберхаузен, Берлин, Клермон-Феран и така нататък, и така нататък. За щастие и България ще прожектира тази програма с 15-те номинирани филма. Два пъти, веднъж във Варна през май месец и веднъж в Балчик края на юни. Както и пълнометражните, така и късометражните филми са трудни за реализация. И финансирането за един късометражен филм е не по-малко трудно от един пълнометражен. Разбира се, средствата са много по-ограничени, екипа е много по-ограничен. Но всеки един професионалист в един екип работи освен с желание и срещу определена сума. Независимо дали това е пълнометражен или късометражен, хонорарите са еднакви. Разбира се, да направиш един късометражен филм се изисква много по-малко пари и много по-лесно се намират, но труда, който полагаш и физически, и психически за направата на един филм, е не по-малък от този за пълнометражните. Искам просто да помоля всички, които обичат киното, да спрат да го теглят от интернет и да го гледат в киносалоните или на такива платформи като тази. Киното е не по-малко труд от всяка една друга професия и ние сме дали всичко от себе си, за да може зрителя да се наслади на 20-30 час и половина преживяване. Моля ви, спрете да го теглите от интернет.